Просто като си в момента и еуфорията. Като си... Момченце! И докато се обърна да го видя къде е, и ми заби един токат. Ай, взе ти, я съм отиш. Ти имаш... В България му викаме паразитна фраза. Catchphrase. Нали? Ти имаш catchphrase в България от самото ти появяване. И това е момченце. Момченце? Момченце. Значи ти като почнеш на български, винаги има поне три пъти момченце. Разбираш колко ти. Значи скалата не е казвала толкова пъти. Finally! Значи толкова пъти момченце. Сега ще сгаза момченце, какво ме гледаш момченце? Ева тук момченце! Разбираш и ние такива, като трябва да си направим Русев момченце. Защото ми се губят думите за това. То си личи. Значи, не български, е български, ама просто като си в момента и да... Еуфорията. Като си... Момченце! При зъби трябва да го кажеш така. Защото не може да псуваш, не може да... Ти някой път, какво да кажеш, какво да... Момченце! И ела тук, да, и тук. Кой се правиш тук, бе? Къде се правиш тук? Ела тук, момченце! Да, може баща ми така да ми е казал като малък и да ми е останало. The King! The King! Не, тук и момченце си на тебе паразитните. Това е жестоко, брат. Ние всеки път, като нещо гледаме, при слушаш, сме таки, а, момченцето, гледай момченцето. Опанал такъв скалата. Момченце! Тук даже не знам тук точно какво му кажа, но съм сигурен, че има момченце, защото тук ти го трябваше да го фанеш така. Да. Едно от най-великите неща, някои, които съм виждал в кетчъп, бяха когато Джон Сина прави някакво промо и ти влизаш, не знам дали го имаме, влизаш и такова промо правиш на български, че всичките бяхме копале. Това какво каза, това е велико, това какво каза. При кетчманията долу в мазето. Значи Джон Сина говори, нашия влиза, бута Джон Сина и казва, то скалата, какъв ми се прави? Да. Това е на Royal Rumble, да, когато започнахме. Да. И Джон Сина му вика, ей, чакай малко, той казва, топа, ти какъв се правиш, бе? Викам, край, викам, това нашия полудей, викам, еса вече, викам, до тук беше злоби смъкнан. Ама как го прицакя скалата за това, защото ние бяхме последните двама на Royal Rumble с... Да. И той му помогна на брачет му. Да, къв е той, да. Да. И той, че му говориш, и му викам, май се от тук. Брат, велик момент, качест. Не, самото влизане, ние тук сме гледали скалата, такова филми, такова филм, момент се появява българин там, къв са прави това, бе? Ай, това при кетчманията. Да, и се едно, че... Се едно, че това бармана, какво ги сипва, бе? А, тук е. А той говори на скалата. Изобщо ти имаше много интересен фьюд с скалата, между другото. Беше интересно, малко се досах на едно место. С скалата? Да. Това в Бруклин, което беше. Аха. Шоу не наби. Еми, така стана. Той много бързо ме почна. Ма нещо пипа нашото момичето. Кое бе? Нищо. Голема работа. Само приказваш там. Той само дай да говори. Да, казвай ми сега за големите. Стигнахме до 3-та хикса. Кажи ми какво е. Ти си изкарал вече доста време там и когато си го срещнал, може би не ти е било чак такова. Но успя ли да се върнеш назад в годините, в които си доста по-малък и доста по-далече от кетча и да видиш сега 3-та хикса пред тебе. И не само да пита за тебе. Да. Как спиш след това, брата? Еми, аз ти кажем, аз не ги приемам така нещата. Аз не знам. Аз съм просто с наведена глава, благословено момче, което просто е щастливо да съм в този момент. Господ ми го е дал това всичко, то не съм е аз. Така, то е така, но ти трябва да си го изконсумираш в този момент. Не съм аз консуматор. Верно? Не. Не те запалва това нещо? Не. Не да ти дига егото. Да, не ли дига егото. Развиш ли да те пали? Значи като сме мач. Мачка! Русев мачка! Развиш ли такъв да се надъхаш? Като сме имали шоуто с Triple H сме са били два пъти. Веднъж Португалия, веднъж някъде в Чили ли беше, къде беше. И след мача, нали, като окуражава, като ти казва колко си добър, като това ми е давало повече енергия, отколкото и с Triple H, като сме с така ли, с Грубария, с който и да сме са били. Това е фалшиво. Това е фалшиво. Това е фашливо, бе. Тъмън се обърнах и му казах браво. А то не е било за браво. Това са нещата, които ако някой от, както казваш, хора, които сме гледали и извинно ще каже браво, справиш се супер, продължава, и това ме е надъхвало много и просто ти дава енергия и ти дава самочувствие, повече от всичкото, че знаеш какво правиш, че си на прав път. Взимал ли си педигри?
Педигри, да, сте. Два пъти. Бам! Два мачета, четирите хикса, два педигрита. Какво да стане? Не имам какво да стане там. Е, това е, това е едното, да. А като излизаше на тия мачове, защото те не са били очевидно телевизионни? Не, ма имаше 30 000 човека. И като излизаше, правеше ли фонтанчето? Той ли е? Как? Да. Фонтанчето, Димек, това? Заслагай водата. Дай ще направим фонтана на 3D Хикс. Кой ще пръскаме? Абе, взимай да направим фонтана, няма ли по значение? Аз съм... Ама и аз си взех по едно време с фонтанче. Айде, давай, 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 кликой. Не, ще ни пустиш, няма ни пустиш, чакай, не. Точното е истината, тапък си цайсите на мусорезна. Трябва после, да, после да доплюиш. Брат, и да пръвиш бутилката някъде, без да дадеш никой. Брат, да си направя с тебе фонтан. Това е велико, е. Това е и аз се по едно време, ама ми казаха да не го правя. Започва окърът. Айде. Ама ми казаха повече да не го правя. О, добре, махам цайсите. А, брат. Много ти бъде, това е страхотно живяне. Последния път това го правих с Фики. Но той е същото. Не, той е малко по-як от тебе. Брат, ще стигна и аз там. Може си представя, чалга певец в България по-як от кичисти. Така е, тук ние, но тук това са ни кичистите на нас. Е, ми сега, това, такава ни е културата, това слушаме, това правим, то да не е нещо здрави, лошо. Да сме живи и здрави. И ти излизаш, братле, и той прави. It's time беше to play the game. Има и беше и дълъг матч, 20 на минути или колко се бихме. И пак той имаше моето уважение, аз имах неговото. И се получи много готин матч. Ама по-голямо густо от това, дето от ентранса, както викаш. Това е от грубаря, по-голямо густо няма. Ти си бил от другата страна на ентрансито. Това беше, това беше... А това густо ли... Значи чувал съм коментаторите да казват, че JBL, като беше коментатор, казваше, че при излизането на грубаря, ако си от другата страна го чакаш да дойде на ринга, имаш чувство, че те блъска камион. Той това е. Това сравнява се на блъскане с камион. Ми веднага като дойде гонга и като паднат лампите и направо. Няма друго такова. Защото то си е изградено, то си от едно време, но че ти го гледал, ма дори да не си го гледал, просто енергията, да. Просто цялото шоу, което е с тези огньове, с всичкото. Бе, и 10 минути той ходи до ринга, така че трябва да го чакаш да дойде до ринга. Да. И това ти завкарва главата още повече. О, какво ще да правя, какво ще да правя, аз имах тази стратегия. Той докато дойде, ти забравиш стратегия, забравиш всичко. Ти се изключи съвсем. Да. Това е страхотно. То така стане, е, като се бих с него, нали, дойде, това в Саудитска Арабия. В Саудитска Арабия, да. Аз излезнах от ринга, нали, да си покажа уважението към него. Да. И излезнах. И той пак съм отрай, шапки, очи и мочи. Да. И аз се обърнах да видя нещо в публиката. Прави грубаре, мота са нещо. Нещо съм мота тук. Мота се. И докато се обърна да го видя къде, и ми заби един тукат. А, и взе тия съм оттиш. Да, и взе каза съм от тогава. Тогава стратегията пак съвсем ми отиде. То човек ме изглежда огромен. Не знам, аз виждам тебе. И това изглежда огромно. Еми това са от те, от старата генерация, които са по 2 метра, по 1,95, дето са просто... Ще те питам нещо техническо, ама често ще ми кажеш. Да, да. Тук в такъв момент, аз гледах този матч. Mm-hmm. Той тук беше в най-ужасната си форма, от както го има грубаря. В момента е в много по-добра форма. Имало и по-зле форма. Окей, това съм гледал. Добре, и тук беше изключително лоша форма. Аз тогава си го мислех, това беше в Саудитска Арабия, тогава имаше един финт. Това беше ти, па беше Джерико, па беше ти. Да. Не ви пускаха се тръгвате за пари, да, принца се обади и каза, искам руса кафето от Джерико, махайте. Да. Да, това тръгна и тук по медиите. Нашия си е Аверка с шефа, той не е шейк, той е шеф на Саудитска Арабия. На вечеря ходихме, как? Те там са по-странни нещата. В такъв момент не трябва ли да си много внимателен с него? Той ми изгледа, че ако вземе клоузлайн, край не може да стане. Истински, ако вземе малко по-стив нещата. Не, той е сериозен, той е толкова. Така ми толкова бой е през годините, толкова няма. Не е фин изобщо. И това е, че аз не го бях видял преди мача почти за много за малко го бях видял. За 2 минути. Вие нямате ли разговор преди това? Преди мача? С този не. Така стана, че той се оправяше и той е по този начин той също да учи. Нали? Отиваш на ринга и какво ти стане? Това е положението. Така се учиш движение. Кой казва мача? Кое? Кой казва мача вътре, като сте вътре? Кой да го каже? Той казва мача. Абе не, той си го казва, ама
Ама аз знаех какво правя. И затова можех аз да правя неща, които аз искам. Докато, ако е... Той като каквото каже, това става. Той е капитан на отбора. Да, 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 да. Положения. И не е лошо да е грубаря, брат. Абсолютно. Да не е Джейми Нобел. Грубаря. Но затова си има иерархия, затова си има уважение на хората, което е нещо много, много добро, според мен. Той е... Това е... Не знам, кой грубар най-много ти харесва през годините? Този, който си е класическия с деца мота. Или Перес. Да, не, не съм за моторист аз. Не, не, то класически Undertaker си е класика в жанра. Да, класика е, съгласен съм. Но мен ми харесваше, много, много, много ми харесваше The American Badass. Когато излизаш с Keep Rolling, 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 Rolling. Да. Дето беше паднал наистина с мотора. Тогава, и затова, да. Ето това, много ми липсваше, мислех си, че на последните си Catch Money все на един път ще изгледам с American Badass. Пробвахме се. Аз се пробвах. Ходих при Винс, когато... Да, да, да. Викам, не, защото пак беше нещо... Коя Catch Money беше? Не помня точно. Но викам, нали, той, защото American Badass, American Flag, ние сме, нали, Русия, там, каквото и да е. Викам, само се продава. Но той явно, мисля, че или Винс, или Undertaker. Не, мисля, че Винс беше против. Да се върне образно. Да. Той казва си го запази до последно, той е винтич оригинал. Той си го е създал за това. Да. Ако беше създал моторджията, щеше да е моторджия. А той като казваш, той си го създал, той всъщност той му се обажда, каза му, ела да играеш Кейн, Undertaker, ама се казал Кейн. Всъщност той създават, гледам, че го рисуват целия образ, и го вкарват в този образ. Mm-hmm. Как беше при тебе? Извикаха ли те, каха ли ти, ще бъдеш това? Как се случва това? Не, името аз сам съм го избрал, както казах, от един приятел, Васил Русев, който гърбяхме заедно, там дойде името. А защо? Нищото ма кепши, бай Васил, ми е голям приятел, заедно гърбяхме, фамилията му беше Русев. Това е страшно уважение. Това е страшно уважение. Да, той си ми е приятел и от тогава, не знам, Русев ми харесва и Русев си остана. Така че те, нали, аз като си давах имената, ти даваш 10 първи, 10 фамилни имена. Иха! И накрая се спират на това и това и ти си избираш. И аз избрах Александър Русев тогава. А никой не ме е рисувал. Това е Винс, това е той, когато го е създал, е било 90-те години, докато сега вече не е така. Е, тогава е било по-гимик. Има 200 крауд, човека, да, които ги правят тези неща. Така, да. Музиката само, нали, някой ми написа. Аз казах това Русев удря, Русев мачка от начало. Аз го бях чул като Русев бачка. Бачка? Бачка. Еми, той, бачка. Еми бачка. Русев бачка, пък и лозат. Той си бачка и мачка. Едновременно. Русев бачка, Русев мачка.